Здравейте, аз съм Алена и имам един проблем. Тук овен и телеца са твърде еднакви за мен. Има трога и миришат, и тревичка пасат. Те навсякъде пишкат, само ядат без да спят. И козирога така, цели 3 зони с рога. Доста скучно е това. Аз съм Алена, телец и овена, и козирога ме шашкат сега. Зодите трябва да са различни, но тези майче явно не са. Доста е странно. Близнаци. За песента на Близнаци съм поканила група моряци. Защо моряци? Ами защото се римува с... точно така, хамаци. Обичам да лежа на хамаци, докато слушам песента за Близнаци.